Здравейте и добре дошли в моят канал. Днес ще ви покажа как да подготвим кожата си преди грим, като ще ви покажа цялостната си рутина, включително задължителните стъпки, така и не толкова задължителните, т.е. допълнителните неща, които аз правя, за да мога да накарам кожата да изглежда максимално добре преди грим. Ако гримът ви не изглежда добре, стои текстурирано, кожата стои по-изсушена или пък се омазнявате много лесно, то това със сигурност означава, че най-вероятно не подготвяте кожата си много добре преди грим. Ако кожата на лицето не е добре ексфолирана, ако има доста текстура, ако има доста сухи участъци и всякакви други проблеми, просто гримът ви няма да изглежда толкова добре, колкото би изглеждал, ако се погрижим за нея преди това. Ако ви е интересно да разберете как можем да подготвим кожата си преди грим, какви продукти използваме и какви допълнителни уреди, останете да гледате. Аз съм с нормална към суха кожа, т.е. през студените месеци, както е в момента, моята кожа се изсушава, появяват ми се лише и така нататък. И също когато съм в онзи период от месеца, имам хормонални акнетични прояви в зоната на брадичката, на челото и понякога и на бузите. Но това е изключително рядко. В принцип, моята кожа не е проблемна, изключително нормална кожа, освен в тези конкретни моменти. Започваме с най-важната и ключова част от подготовката на лицето преди грим и това е нежната ексфолиация и почистването на кожата. Аз ви препоръчвам да стартирате с един ето такъв продукт. Това е измивно олио на марката Anua. Това е корейска марка. Тази марка е изключително добра. Аз главно използвам корейски продукти за грижа за кожата. Този продукт е изключително нежен, изключително хидратиращ и прави много нежна ексфолиация на кожата. Това ви препоръчвам да го направите вечерта преди да се гримирате. Има най-различни олия на пазара. За мен това е едно от най-добрите, но като цяло, каквото и да вземете, ще ви свърши доста добра работа, особено ако е на корейски бранд. Сега това, което ще ви покажа вече непосредствено преди да поставяме грима, е как измивам лицето си. Аз го измивам с измивна пяна. Отново на корейска марка. Аз използвам ето тази. Тази е супер нежна измивна пяна на водна основа. Тя е гелче. Изключително хидратираща, няма никакви груби съставки в нея, много чист състав има и е много подходяща както за мазна, за чувствителна, за суха, за всякакъв тип кожа. Тази измивна пяна не изсушава кожата, абсолютно просто я почиства много деликатно, много нежно, много е добра. Това, което аз ви съветвам е да стартирате с нея. Честно казано, не се сещам за друга, която мога да ви препоръчам, която е толкова добра, колкото тази. Така че ви съветвам да си я вземете. Не е толкова скъпа. Мисля, че е нещо от сорта на 20-25 лева. Доста е достъпна като цена. Аз ще стартирам с нея, но ще направя и нещо допълнително. Освен, че ще използвам тази пяна, ще използвам и ето тази машина на Foreo. Това е Luna 4+, най-новата им машина на пазара, т.е. най-новата разработка на конкретно този продукт. Това е силиконова четка с пулсации и от другата си страна има масажираща част с ето тези две малки топченца, които всъщност пускат ток и помагат за затварянето на порите. Изключително добра машинка, от тук пуска червена светлина, леко загрява лицето. Изключително добра машинка, наистина спомага много доброто ексфолиране на кожата. Аз не използвам други физически ексфолиатори, освен ето тази машина. Препоръчвам я, ще оставя линк в описанието, където може да прочетете малко повече за тази машина и какво прави тя. Но това е абсолютно допълнителна стъпка, която не е необходимо да я правите. Достатъчно е да измиете лицето си вечерта с олиото, последвано от гела и сутринта само единствено с гела. Това е абсолютно допълнителна глизотия, ако питате мен. Но наистина аз съм видяла страхотен ефект от тази машинка. Използвам я и на работа в студиото и клиентите са също изключително доволни. Дори на следващия ден получавам съобщения, където хората ми пишат, че са супер доволни, че черните им точки са изчезнали и така нататък. Така че това е наистина много хубава машина. Ще стартирам като ще намокря лицето си с термалната вода на Avène, като това е абсолютно излишна стъпка, просто няма как да ви взема с мен домивката, така че заради това ще използвам термалната вода на Avène, но това абсолютно намивката, намокрете си лицето, нямам проблеми, просто за да не ми се налага да ходя домивката и да ви взимам с мен. Освен, че ще намокря лицето си, ще намокря и машинката. Ще поставя директно
от измивната пяна върху машината. Тази машина работи с приложение на телефона, но може да се използва и без приложение, като просто се натисне копчето отзад и тя започва да вибрира и не знам дали чувате. Тя започва да вибрира и да свети. Започвам да масажирам лицето. Измих лицето си и напълно го посуших. Просто ми се иска да може да пипнете кожата ми колко е мека в момента. Просто е като бебешко дупе и изобщо не се усеща преизсушена. Изключително добре, носа ми е изключително мек, няма никаква текстура. Следващата стъпка е течна ексфолиация. Отново използвам продукт на марката Anula, която ви показах в началото. Този продукт е под формата на тампончета, които са напоени с продукта. Това е течен ексфолиращ продукт, като това е супер нежен ексфолиращ продукт. Изобщо не е груб върху кожата, прекрасен е за всякакъв тип кожа, чувствителна. Общо взето като цяло тази серия 77%, където пише, тази серия на марката е направена даже повече за чувствителна кожа и е изключително хидратиращ този продукт. Просто е невероятен. Ако искате да пробвате някакъв течен ексфолиант, нещо по-нежно, кожата ви е много чувствителна, бих ви препоръчала този. Много малко вероятно е да имате някаква реакция към него. Поне аз до момента нямам нито някой познат, нито мой клиент, който да е реагирал по някакъв начин на този продукт. Той се отваря по този начин, идва си с пинсетка, вътре са самите тампончета. Взимам си пинсетката и си изваждам много поедно тампонче. Втривам го в лицето, като лицето ми е абсолютно подсушено поради това. Измила съм го от измивния гел и съм го подсушила с хартиена кърпа. Преминавам по абсолютно цялото лице, като избягвам зоната на очите. И също така всеки един продукт, който отива върху лицето ми, отива и на врата ми. Ето, може да видите, веднага има блясък кожата, изглежда много добре, хидратирана. Може леко да съм се зачервила, но това е просто моята кожа. Моята кожа много лесно се зачервява, така че това не е нищо притеснително. Вече би било притеснително, ако кожата гори, ако започна да излизат пъпчици и така нататък. Но винаги преди да вкарате нов продукт във вашата рутина, задължително го тествайте ето тук зад ухото и изчакайте до 48 часа, за да видите дали ще има някаква лоша реакция с вашата кожа и тогава вече го сложете на цялото лице. Следващата стъпка в рутината ни е да използваме хидратиращ тонер. Това за мен е абсолютно задължителна стъпка. Този продукт е наистина невероятен. Това е най-любимият продукт, който ви показвам от цялата рутина. Това е хидратиращия оризов тонер на I'm From, Rice тонера. Той е такъв млечен тонер, трябва да се раздруса хубаво. Този тонер е изключително хидратиращ, дава такъв блясък на кожата, просто я прави сочна, изключително хидратирана, просто е невероятен. Също така не мисля, че някой ще има кой знае какъв проблем с този продукт. Ако имате свръх чувствителна и реактивна кожа, може и да не ви понесе, но отново, нали, смисъл, то си е от кожа до кожа, винаги трябва да се тества преди да се сложи директно върху лицето, но hands down, това е просто топ продукт, който много си заслужава и е стъпка, която просто горещо препоръчвам. Ще го нанеса директно върху дланите си и ето така с потъпващи движения ще го нанеса върху кожата. Не ви трябва тампонче, според мен не е необходимо, можете спокойно да си го нанесете с ръце. Като е много важно, когато нанасяте продуктите, да се нанасят с потъпващи движения, защото ние ще работим на слоеве и за да може да не се разбутват слоевете, ако ви се получава да ви се бели по някакъв начин грижата за кожата, е много вероятно, ако изключително силно и много търкате всеки продукт, който нанасяте отгоре. Пробвайте с потъпващи движения. Ето може да видите невероятния блясък, просто който създава този продукт. Наистина е уникален. Просто уникален. Всеки трябва да го пробва, според мен. Следващата стъпка отново е продукт, който е глезотия, който не е задължително да го имате. То е ето тази машинка отново на Foreo. Това е машинка за маски за лице. Ето тук в тази зона на машинката се поставят
конкретни, специфични за самата марка едни кръгли маски за лице, като се свързва устройството с вашия телефон, избира се маската и се започва терапията, като тази машинка работи с пулсации, които помагат на маската да проникне много по-дълбоко в кожата. Също така има и лъчетерапии, ще ви покажа. Сега ще я включим. Тя отново може да се използва без да използвате телефона. Просто трябва ръчно да си изберете какво искате да направи за вас машинката. Но ето има различни, ще ви покажа, има различни LED осветления, които третират различни проблеми на кожата. Отново като цяло това е абсолютно незадължителен продукт, това е просто допълнение, което може още повече да хидратира кожата и още по-добре да я направи да изглежда. Ако си имате просто някаква шит маска у вас, може да си я сложите и ще има долу-горе същия ефект, просто това спестява време, защото е 5-минутна терапия, за обикновените шит маски трябва да се чака между 15 и 20 минути. Просто това е абсолютна глезотия. Понеже ще ми трябва телефона да използвам, за да си пусна директно маската, както е тяхната терапия, ще използвам тяхната Make My Day, общо взето всеки дневна маска за лице. Ще си направя терапията и се връщам. Ето и как изглежда кожата след процедурата и след като продукта е напълно попил. Надявам се, може да видите просто кожата какъв блясък има. Изглежда се едно съм пила страшно много вода. Просто кожата изглежда стъклена, наистина изглежда изключително добре според мен. Самата процедура е много релаксираща, много ви отпуска. Силно препоръчвам тази машина. Ако имате възможност да си я вземете и да си я вкарате в рутината, примерно всяка неделя да си я правите, когато имате свободно време, наистина много добър продукт, но както казах, не е необходимо. Може да си сложите просто обикновена шит маска или може тотално да не си слагате шит маска. Сега продължавам с следващия продукт и ще използвам ето този серум за околоочния контур на Vichy. Това е изключително добър продукт с хиалуронова киселина, супер лек като гел е, супер е нежен и стои изключително добре под крем, което е много важно. Много е важно продуктите, които избираме да са с лека консистенция и максимално да избягаме от варианта те да се белят, когато си слагаме някакъв грим на лицето. Ще си сложа малко и ще потупам тук върху околоочния контур. И следващата стъпка е от същата серия. Ще използвам хиалуроновия бустер на Vichy за лице. Той е отново с хиалуронова киселина, от същата серия, супер лекна консистенция. Той е буквално все едно си слагате вода. Не се бели под грим, изглежда много добре, даже може да го използвате и като основа за грим. Ще си сложа 2 помпички в ръцете и отново го нанасям с потупващи движения върху цялото лице и врата. Хиалуроновата киселина според мен е изключително хубав продукт, който може да нанасяте както през цялото си ежедневие и сутрин и вечер, така и преди грим. Продължаваме с следващата стъпка. Ще използвам ето този продукт, който отново е допълнителен продукт, който не е задължително да се използва. Той е най-вече подходящ за суха към нормална кожа, защото има масла в него и прави кожата изключително хидратирана, супер бляскава. Той е с екстракт от бял трюфел. Отново е на корейска марка, която мисля, че се произнася Dalba, нещо от сорта. Този продукт беше станал супер вайрал, особено при големите гримьори от чужбина. Ароматизиране, ако имате проблем с ароматизирани продукти, този продукт няма да ви хареса. Мисля, че имат вариант и без аромат, но не съм убедена. Той трябва да се раздруса хубаво, за да може да се смесят съставките и пръскаме върху лицето. Изключително приятен продукт, ако имате суха кожа, може да си го пръскате и през деня като цяло, просто си го носите в чантата. Даже мисля, че имат и мини травел размери. Просто много добре хидратира кожата, дава и допълнителен блясък, изключително е подходящ за суха към нормална кожа. Пак казвам, това е допълнителна стъпка, която не е нужно да я правите, просто аз обичам да съм екстра и заради това имам толкова много стъпки в рутината, но наистина виждам някаква разлика, когато използвам този спрей. Просто кожата ми изглежда още по-хидратирана и още по-бляскава и ми е готино да се пръскам, защото мирише много приятно. И сега дойде време да запечатаме цялата хидратация в лицето с крем за лице,
която може би тази част е най-важната част от цялата грижа за кожата. Аз използвам преди грим ето този крем и единствено и само този крем не ми е създавал никакви проблеми, никога не се бели под грим, стои невероятно и като цяло, който и гримьор професионален в чужбина да гледате, винаги всички препоръчват ето този крем за лице. Той е на марката Naturia, не съм сигурна точно как се произнася. Този е мултипептиден крем, освен че има невероятен състав, е изключително хидратиращ и естествено плюса е, че стои невероятно под грим. Не мога да ви препоръчам друг крем. Честно казано, аз преди грим винаги съм избягвала преди да използвам крем за лице, защото 90% от кремовете създават някакъв проблем, белят се, не стоят толкова добре. И това, което аз съм правила преди е, примерно слагам си серума на висши, под очите на цялото лице и директно преминавам или към основа за грим, или директно към грима. Не съм си слагала крем за лице, защото пак казвам, винаги до сега са създавали някакъв проблем. Не стоят добре под грим, но този крем е изключение и наистина стои невероятно и е супер хидратиращ. Единственият минус на крема е, че може да се поръчва само от чужбина, плаща се и допълнителна доставка, но пък самия крем не е на супер висока цена. Ще ви го пусна като линк в описанието, откъде си го купувам аз, ако някой прояви интерес. Мисля, че този сайт, който ще ви оставя в описанието, е единствения сайт, от който всъщност може да се поръча този крем. И последната стъпка е да хидратираме устните. Използвам маската на Laneige. Тя е супер вайрал, знаете, всички я използват, най-вероятно сте я виждали вече. Почти съм убедена, че повечето от вас знаят точно за какво говоря. Тази маска има изключително хубава текстура, мирише чудесно и е супер хидратираща и хидратацията издържа супер дълго време. Тя си идва с ето такава четица, взимате си от продукта и го нанасяте върху устните. С тази маска устните са супер хидратирани, хидратацията издържа буквално през целия ден. Най-много ми се е налагало още един път през по-студените месеци да си нанеса от тази маска, ако съм без грим и изляза само единствено с тази хидратация върху устните си. Просто наистина невероятен продукт, заслужава си, със сигурност да си го вземете да го пробвате и наистина като цяло се вижда защо това е вайрал продукт. Ето това е завършения вид на кожата. Ето така трябва да изглежда според мен кожата ви преди грим. Супер хидратирана, супер джуси, супер еластична. Просто това е перфектният вариант. Хубаво да изчакате 5-10 минути преди да започнете да нанасяте грим, за да може да попият абсолютно всички продукти както трябва в кожата. Надявам се видеото да ви е харесало и да ви е било полезно. Ще се радвам да му дадете палец нагоре и да ми пишете в коментарите, ако искате да виждате още такива видеа, дали ви е интересно, можем да направим за различните типове кожа, кои продукти да използвате, различни рутини, мога да направя по-съкратен вариант на рутината или още повече да обясня за някои конкретни продукти, които са ви интересни. Така че пишете ми в коментарите какво бихте искали да видите следващия път от мен. Благодаря ви, че гледахте!